През месец септември е направена профилактика на отоплителните системи в детските и учебни заведения в община Казанлък. В резултат на установени нередности в инсталацията в една от градините са взети спешни мерки, проблема е отстранен и в момента градината се отоплява на течно гориво. Това е едно от трите детски заведения в квартал Изток в Казанлък, в които през 2016 година ще бъдат изпълнени проекти по оперативна програма Региони в растеж и те ще бъдат изцяло обновени, поясни заместник-кмета Лилия Цонкова. Направихме там една оценка, всъщност анализ, и преценихме, че за броя деца, който посещава детското заведение, не е рентабилно да се отоплява на течно гориво. Изключително скъпо удоволствие за нас да поемаме такива задължения, и затова решихме да сменим начина на отопление. За целта направихме родителска среща с всички родители, с персонала на детското заведение и общо взехме решение, че ще се отопляват на ток. На първи етап е одобрен проекта за въвеждане на мерки за енергийна ефективност в СОУ Екзархантим I. За всички останали училища и детски градини няма промяна, като нашата цел, разбира се, малко по малко, там където има достъп на газ, да се преминава на газ. А сега с новия ни план, с новата инвестиционна програма по региони в растеж, която правим, за освояване на 19 милиона по първата приоритетна ос на региони в растеж, 6 училища в населените места, които ще бъдат изцяло обновени, ще преминат на отопление чрез пелети. Двойно по-евтино излиза отоплението на газ в училища и детски градини, отколкото на нафта. В този смисъл навременен е проекта към финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, в рамките на който изцяло газифицирани ще бъдат 5 детски заведения, което допълнително ще намали разходите на общината за отоплението.